Нашата цел е да направим един здрав, сериозен отбор, да поставим да поставим едно ново начало, което първата ни задача е да върнем публиката на стадиона, да върнем доверието на нашите зрители, всеки мач да играем за победа, а това дали сме в първата шестица не подлежи на съмнение. Ако някой се съмнява, значи не разбира от футбол. Който гледа лесния път, обикновено не свършва добре. Важното е да се борят и да играят всички мачове за победа, пък каквото Сабия покаже, така за старите хора. Ако тръгна да гледам назад във времето, трябва да гледам 20 години. Аз съм допуснал сумата и грешки. Какво се промени сега в тази новата Славия? Аз не съм сигурен дали сега пак не съм сбъркал. Ако някой е сигурен, че е безгрешен, той трябва да се казва Исус. Аз се казвам Венцислав. При всички случаи ще допускаме и за в бъдеще грешки. Важното е те да не бъдат фатални. По принцип, ние имаме, ръководството на Славия има свое виждане за развитието на клуба по принцип за в бъдеще. Знам, че вие най-много обичате да пишете за титли, за купи и за тем подобни неща, но Славия е оцеляла през тези 100 години, затова защото хората, които са ръководели, са гледали в бъдещето, а не са мислили единствено и само за настоящето. А този, който няма минало, той няма и бъдеще. По принцип, ние искаме първо да направим и нашата школа да бъде още по-добра. Дай Боже нещата, както върват сега, да се случат и да стане един стадион, на който ще играе национални отбори на Славия. И България да има един стадион, на който на хората, най-вече и на вас, защото ще седнете на едни модерни банки, където наистина ще си вършите работата. Няма да ви замерят с бутилки и с каквото и да е там. Просто искаме да стане така, както е в белите държави. Вярвай ми, аз знам и мога, и не само аз, и хората, които са около мен. Знам как мога да стана шампион и мога да стана, ако решиме всичките хора, които ръководиме Славия и тази година, и до година. Но ако ти нямаш здрав тил, ако не си направиш добра база, ако нямаш условия, където за в бъдеще да тренират и да работят младите хора, ти се едно, че наливаш от пусто в празно. Една титла и ще викат браво, браво, и на втората година, като не станеш шампион, ще те рисуват на едни бесилки там по стадионите. Защото от Осанна до Разпниго е толкова. Да знаете. Така че ние в Славия гледаме повече да остане нещо след нас и да остане не да се пише, че Славия е станала шампион 2015 или 2014 или 2016 и 2017 е отишла в Г група или Б група. Искаме Славия да бъде тази, каквато е била 100 години. Даже и по-добра. Ние в Славия не сме майка Тереза, не сме последователи на майка Тереза, но мислиме малко по-човешки.